Тази седмица в рубриката ни Европа в развитие насочваме поглед към по един по-нетрадиционен начин към европейските избори, към които са вперени в момента всички погледи. А именно темата за политическия имидж и специално този свързан с европейските лидери. В студиото ни е професор Любомир Стойков, експерт по имидж и стил, с когото ще обсъдим този важен въпрос. Здравейте и добре дошли отново при нас. Здравейте на вас, на вашите зрители за много години. Да погледнем първо, тъй като ще обсъждаме един наистина ключов въпрос по отношение на това как се представя един политически лидер. Какво е характерно за политическия имидж в днешно време? Политическия имидж, или казвам по друг начин, на публичната представа за конкретна личност, в това число и за политическите лидери, е образ, който се гради най-вече с помощта на медиите и комуникационните технологии. За разлика от репутацията, той много бързо може да бъде сътворен и много бързо да рухне, да се спука като сапунен мехур. Важно е, особено в сферата на политиката, на политическата комуникация, да схванем една особено характерна, особено черта, специфика на политическия имидж. И това е, че от една страна той гарантира едно много голямо предимство на политическия лидер, въобще на политическите играчи, тъй като благодарение на добрия политически имидж, електората, обществото, медиите като цяло имат много по-голямо доверие и съответно много по-автентично възприемат неговите послания. Но за да бъде изграден на такъв позитивен имидж, трябва изключително точно, коректно, достоверно, прозрачно, бих казал, да се представи на обществото характеристиката на тази личност. Най-добрият начин е, когато се търси съвпадение или във всеки случай преемственост и комбинация между репутацията на дадена личност и нейния публичен образ, защото много често те влизат в остър конфликт. Медиите от една страна, особено ако те са свързани с сключени договори, с пиар агенции и така нататък, раздуват, украсяват, хиперболизират качествата на дадена личност, но от друга страна, реалната му репутация на човек, на който не може да се вярва, човек, който се занимава с съмнителни неща, който е неискрен с своите избиратели, тази недобра, често пъти лоша репутация дърпа надолу и не позволява на имиджът да се разкрие пълноценно. Хубаво е, че правите това уточнение, защото виждаме в действителност разликата между двете понятия. Какво обаче според вас коства изграждането на един положителен политически имидж? Разбира се, зад политическите лидери стои много голям екип, ресурси. Какво коства според вас това? Това коства на първо място един нов прочит, едно ново осъзнание от страна на политиците, на ролята на медиите, на очакванията на електората, на обществото като цяло и особено на засиленото и все по-засилващото се въздействие на социалните медии и социалните мрежи. Ето защо политиката трябва да е наясно, че ако той не дефинира своя имидж, имиджът ще го дефинира и често пъти в не толкова желана от него светлина. Изграждането на имидж коства енергия, полагане на усилия и усъвършенстване на качествата на политика по посока на адекватното изпълнение на неговите задължения. Почти се е превърнала в клише фразата слуга на народа или пък слуга на обществото, но политика трябва да знае, че това е точно така. И ако в публичната представа, в публичните му действия рефлектира тъкмо тази негова загриженост за гражданите, за хората, особено за хората, които са в неравностойно положение,
то тогава този образ не може да бъде друг освен положителен. В този ред на мисли, кои са най-честите грешки, които се допускат по отношение именно на политически имидж? Грешките, които най-често се допускат в политическата комуникация, в публичното пространство, в медийните изяви от страна на политическите лидери, на първо място са свързани с лошата риторика. За съжаление, все още има страшно много политици, които не умеят да говорят правилно, да говорят убедително, да говорят завладяващо, да говорят въздействащо и в края на краищата, тъкмо с помощта на говорното слово, те да се умяват да предават ясно и коректно своите послания. Така че това е една от най-големите грешки. Примери има безброй, това са различни лапсуси, контаминации, често пъти не става дума само за грешка на говоренето, но и за грешка на мисълта, особено когато няма да ни стигне времето да давам примери с президенти, с премиери, които грешат непрекъснато в географските понятия, в имената на своите партньори, при това при среща на най-високо равнище. Друга много съществена грешка или сериозен гаф в имиджа на политиците е неадекватното публично поведение, т.е. допускането на недопустими за един политик, за личност от такъв ранг, изяви в публичното пространство, които често пъти са свързани с спонтанни негативни реакции по отношение на критики. Има много случаи, когато политика се позволява да обижда, да ругае, да наплевателства срещу хората, които са му направили забележка и които в много от случаите са абсолютно прави. Поведенческите така пропуски, гафове, недостатъци на политиците могат много често да се забележат и в телевизионни студия, като вашето, в предавания, които са наживо. Тогава, когато имали сме много такива случаи, което между прочим пък е коствало вече отстраняването на съответния политик, било то министър или пък депутат, когато те започват да назидават журналистите, да ги плашат или да им търсят отговорност, защо са им задали някакъв конкретен определено въпрос, а не някакъв друг, което е абсолютно недопустимо, защото колкото и да е банално, медиите отдавна от четвърта власт са се превърнали в първа власт, макар че за нашите условия не е валидна изцяло тази максима, тъй като има какво още да се желае. Други грешки, които допускат в публичното поведение, специално в своя имидж, политиците проистичат от релацията, от взаимоотношението между тях и техни колеги. Не искам да давам примери и пак казвам, няма да им стигне времето, ако си припомним в това отношение грешките на Емануел Макрон, грешките на Силвио Берлускони, на редица други президенти, премиери, които смятайки, че никой не записва техните разговори или указания към съответните кабинети, се позволяват негативни подигравателни оценки за свои колеги. Също премиери, също президенти на други държави, което вече излизайки в медиите, моментално се отразява зле върху имиджа, ерозира го. Тъй като засегнахте имена на европейски политически лидери, интересно ми е какво е отличителното, когато говорим за политическото общуване в рамките на Европейския съюз? Много хубав въпрос, благодаря. Политическата комуникация на ниво Европейски съюз, или казвам по-общо Европа, където ние сме или би трябвало да бъдем едно задружно семейство, се характеризира с желанието, с стремежа за равнопоставеност, за уважение към лидерите и на най-малките, и на най-скромните, и на най-изостаналите в икономическо, а може би и в социално положение държави, членки, страни членки на Европейския съюз. Това е едно категорично мнение, което разбира се не може да не бъде оспорвано и от известни дефекти в тази политическа комуникация. Много често тези дефекти са свързани с различният аршин, както се казва, с който се мерят и оценяват постъпките, действията,
като цяло политиката на отделни лидери на държави или пък в случаите, когато се стига до много неприятни, много негативни така и грозни прояви, като например, ще дам веднага за пример случая, казуса с Катаргейт, с този ужасен корупционен скандал, на който, ако имаме време, ще се спрем малко по-късно, но който накратко се изразяваше в това, че именно в ръководството на Европейския съюз, в Европарламента и в отделни комисии е на лице ужасна корупция, конкретно свързана с закупуване на влияние от страна на страни като Катар и Марокко в навечерието на Световното първенство по футбол, когато, ако не се лъжа, 6 или 7, а може би и повече евродепутати бяха уличени за това, че са взимали подкуп, за това, че те са действали неправомерно, меко казано, а по друг начин престъпно казано, спрямо интересите на Европейската общност и принципите, светлите принципи на Европейския съюз. Ако имаме време, ще се върнем на този казус. Катаргейт наистина е интересен казус, който е свързан все пак и с доверието, което се изгражда в общността към европейските лидери, към Европейския парламент, защото това е такъв казус специално. Къде виждате вие негативните имиджови ефекти именно от този конкретен пример? Негативните имиджови ефекти могат да се търсят в няколко посоки. От една страна, както и вие току-що казахте, това е срива в доверието на избирателите. Срива в доверието на всички граждани на Европейския съюз, тъй като аз също да ви призная честно, гледам на тези структури, на тези институции, на хората, които би трябвало да защитават, отстояват нашите интереси, в това число и етичните норми, като на нещо, което наистина е висок образец, висок пример за политическо поведение, образец за ефективна и етична политическа комуникация. И наистина разочарованието е ужасно, когато виждаш, че едва ли не, казвам едва ли не, подобно на различни мафиотски похвати, трикове, схеми, е подложено на изпитание това доверие именно чрез установяването на такива корупции, защото, съгласете се, не е нормално милиони евро да се откриват в домовете на евродепутати или скоро отчетах в сина на една от евродепутатките, които са разследвани, заподозрени. Някои вече имат и присъди и дори мисля, че са в затвора или поне в ареста, тъкмо във връзка с тези явно основателни обвинения. Да погледнем, тъй като времето започва да ни притиска, но на мен ми е интересно да обърнем внимание на една интересна фигура, Доналд Тръмп. Знаем, че неговото завръщане евентуално в Белия дом би означавало не особено положителна тенденция за Европейския съюз, за европейските лидери, за общността като цяло. Къде вие виждате в неговата фигура и в неговия, разбира се, обществен образ, силните и слабите страни от гледна точка на имидж? Благодаря за въпроса. Имиджа на Доналд Тръмп е една странна амалгама от противоречие, от силни ходове, от абсурдни постъпки. Само като се замислим, че в момента над него тегнат 90, може би и повече обвинения и го очакват 4 дела. А според някои прогностици, може би, може и да се стигне до осъдителна присъда, евентуално до затвор. Но това все още не е станало и тук презумпцията за невиновност е в сила. Биха се подвели онези, които прибързано отхвърлят Тръмп или пък започнат да критикуват яростно неговия публичен образ. Те биха сбъркали обаче, тъй като ако познават добре живота, биографията, в това число и в бизнес и в политически план на Доналд Тръмп, те би трябвало да знаят много добре, че до голяма степен неговия имидж се
дължи на скандала, на скандалната комуникация, която той сам инициира и сам провежда. Тази негова, на пръв поглед, безпардонност, стигащо до арогантност, обаче в много от случаите се отразява положително на неговия имидж, тъй като обикновеният американец вижда в негово лице себеподобен. Той също е критичен, краен. Да не говорим за отношенията към спрямо жени, спрямо различни непозволени или пък във всеки случай неща, които не би трябвало един политик да си позволява. Така че има в известна степен обратен ефект този скандален и противоречив имидж на Доналд Тръмп. Това, което най-силно се отрази на неговия политически имидж, говоря в периода на неговия мандат и в изборния етап, преди да го изберат за президент, беше неговата хиперактивност в социалните мрежи. Той елиминира, пренебрегна до голяма степен повечето американски официални медии, като изтъкна, че те са обвързани, може би не без основание, не съм правил точен анализ, но така или иначе взе в свои ръце управлението, кормилото на своя имидж. Това, което обаче би помогнало на Тръмп е дали той ще успее да стабилизира икономиката на американското общество, която, както в повечето икономики по света, също търпи удари в резултати на тези войни, в резултат на това, което се случва в Украина, това, което става в ивицата Газа, конфликтите, Иран, Пакистан и така нататък, и така нататък. Така че можем да очакваме с голямо любопитство новите така превъплъщения на имиджа на Доналд Тръмп. Разбира се, има неща, с които не мога да се съглася в неговото поведение, както, например, тази атака на Капитолия, това подстрекаване. Във всеки случай един президент би трябвало на първо място да мисли за интересите и единството на нацията, но ще кажа в заключение на моя отговор, че Доналд Тръмп наистина е един комуникационен феномен, който заслужава да бъде изследван, заслужава да бъде наблюдаван, но все пак преценката за него ще бъде спрямо от това какви са резултатите от неговото управление, предишно и потенциално бъдещо, тъй като той е най-вероятният кандидат, най-вероятната номинация на Републиканската партия в щатите за предстоящите избори. Та ще съдим по делата, по резултатите, доколко управлението му, казвам потенциално, ще бъде полезно не само за Америка, но и за целия свят и може би в един момент да се съумее, да се намери правилният, човешкият, мирният начин за разрешаване на тези ужасни противоречия и кризи, които в момента раздират света. Всички наистина се надяваме именно на подобен подход. Доналд Тръмп е интересна фигура, буди любопитството си при всяка своя поява. Медийна, обществена. Много ви благодаря за този интересен разговор. Отново ще ви очаквам в нашето студио, за да довършим някои конкретни въпроси, до които не успяхме да стигнем. Аз благодаря. Може ли само в заключение да кажа или да припомня какъв надпис има, какъв слоган има на платформата Together, която е свързана с предстоящите европейски избори през юни тази година. Там пише, колкото повече хора гласуват, толкова по-силна ще бъде демокрацията. Това се отнася и за нас, българите. Благодаря ви за това припомняне.